Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега Златко Карев ни връща отново назад в годините с въпроса защо Льюис Хамилтън отпадна в Китай през 2007 година и пропусна възможността да стане шампион. Какво точно се случи в това състезание в дебютната му година? Как се развиха събитията в него? Аз бях на това състезание. Това беше наистина един невероятен уикенд, защото напрежението в Макларън бе достигнало почти връхна точка. Още в събота, когато Алонсо се оплака от това, че налягането в неговите гуми не е било онова, което той би желал да бъде и това, което е трябвало да бъде, за да направи по-добра квалификация, просто взриви прес-центъра. Аз няма да забравя как Анжун Тини попита Льюис Хамилтън: Льюис, ти ще бъдеш ли щастлив шампион, ако по този начин твой собствен отбор те подкрепя за това ти да станеш шампион в борбата с отборника си? Алонсо тогава, всичко това беше след скандалите, които се бяха развили в Унгария и след това. Репликата на Рон Денис: ние се състезаваме срещу Алонсо, също беше световно известна. И самото състезание бе изключително интересно от тази гледна точка. Условията бяха променливи и Льюис остана на пистата твърде дълго с гумите интермедия, ако не се лъжа, твърде дълго. Просто те бяха прекомерно износени. И тогава, когато най-после от бокса го извикаха, за да ги смени, той, влизайки в пита, просто напусна алеята, която отделя самото трасе, последния завой от влизането в пита, мина в една зона за сигурност, която беше послана с чакъл, и остана в нея. Това беше, как да кажа, един изключително драматичен момент. Испанските колеги, спомням, че танцуваха полка в пред-центъра. То беше вътре, не можеше да се чуе шума на двигателите от това, което стана. А грешката в огромна степен, според мен, беше по-скоро на отбора, защото Льюис в тази все пак първа година за него нямаше този опит, а пък и, как да кажа, дори този авторитет, особено в тази изключително сложна ситуация, да поиска по-ранна смяната. Просто той разчиташе на това, което те виждат и на момента, в който те ще го изтеглят в бокса, за да се върне на пистата вече, когато условията се бяха променили. А това се случи прекалено дълго и в крайна сметка ситуацията буквално излезе извън контрол. И след това вечерта пък вече се намеси и британската преса и така нататък. Стана страхотно. Дали това беше момента, в който той изпусна световната титла за 2007 година, трудно е да се каже, но със сигурност това беше един от ключовите моменти. Наистина си спомням, че много докъсно вечерта останахме на пистата. После имаше много особена атмосфера. От една страна в Ферари в същото време пък видяха реална надежда, затова изведнъж да спечелят един шампионат, който изглеждаше абсолютно загубен за тях. И така. Така че това беше едно наистина уникално състезание в уникална ситуация, защото след това в Бразилия, примерно, ФИА назначи специален комисар, който да наблюдава дали отбора работи по един и същи начин с двете коли, който следеше работата на екипа на Алонсо. Така че много, много интересни. Там има толкова много детайли, толкова много различни неща в цялата 2007 година, които аз мисля, че неведнъж съм казал, че не съм абсолютно сигурен, че се представят по възможно най-верния начин. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.